Здравейте! Вие сте с Вечната музика. Аз съм Марио Николов. Днес ще ви срещнем с музиканти от различни поколения, но обединени от желанието си да ни предадат своите емоции. В предаването ще видите Кохър Андонян – да предадеш нататък с радост. Константин Илиевски – за наследството и желанието да правиш музика. Номинациите в класацията за музикално събитие Вечната музика за месец октомври. През септември месец 7 награди за вашите възпитаници. Как се почувствахте? Ами, вълшебно. Много добре. Децата се постараха и участвахме в един конкурс, който е първи международен конкурс онлайн от фондацията Ортис Париж. Имаше 7 категории с 26 страни участници и най-представените специалности това бяха флейта, арфа, пиано и вокал. Сред които ние от 7-те категории имаме 7 първи награди, което е за какво нас. Какво повече може да се пожелае един педагог за неговите възпитаници? Абсолютно. Имаме непрекъснати успехи, ученици, които печелят награди. Ето една от тях е Виктория Маркова, която беше избрана сред 500 участника да представлява в Световния арфов конгрес. За съжаление, той се отложи за до година. Това е също голям успех за нас. А децата как се чувстват? Децата се чувстват възторжени, много добре, за това, че имат цели, за което да се готвят, защото, за съжаление, отпаднаха много наши инициативи, наши концерти и това е един стимул те да имат за какво да работят. Чувстват се мотивирани? Абсолютно, да. Традиционно арфът е женски инструмент. Да. Имала ли сте мъже, които са били да, ваши възпитаници? Имала съм няколко момчета, с които съм работила. В момента също имаме възпитаник в музикалното училище 10-ти клас. Момче, Калоян, който е от град Кърджали и много добре се справя и едните от най-добрите арфисти са мъже. Да, то всъщност не би трябвало да има някакво значение, но не. Така като че ли по-масово жените се занимават с арфа. Каква е причината според вас? Ами, може би, защото е по-грациозен инструмент и той е така, е бил инструмента на цариците, на кралиците, на принцесите и от тази гледна точка, но винаги са свирили и мъже, още повече през средновековието, когато пътуващите музиканти са свирили на... Тогава са били малки арфи, които са носили и са си акомпанирали, докато са пели или са изпълнявали стихове. Въобще арфата е един разкошен инструмент. Поезия. Поезия, да. Много желаещи ли имат да свирят на арфа от децата? Ами в момента се наблюдава един доста така голям интерес. Те се запалват от звука на самия инструмент и в момента в училището имаме 22 ученика, което не е било никога. А от 1 до 12 клас, което е много хубаво и ние много се радваме, че така се популяризира този инструмент, който преди примерно 20 години не беше толкова известен в България.
Всички ли свирят на собствени инструменти? Защото знаем, че цигуларите всеки си носят цигулката при арфите, как е? Ами това е нашата болка, защото за съжаление тези инструменти са много скъпи и не всеки може да си закупи такъв инструмент. И по-голямата част, да не кажа 80% от децата, се упражняват в училище благодарение на Национално музикално училище Любомир Пипков. Те имат тази възможност и по съставен график всеки ден, в събота, в неделя, в празник, те отиват и се упражняват, което е така много тежко за самите деца, защото трябва да се съобразяват с уречения час. А този прекрасен звук на арфата, вероятно инструментите са много специални. Ами да, но за съжаление при нас ние разполагаме с два инструмента, които са от времето, когато аз бях ученичка. Стари, да не кажа преди колко години, колко поколения са минали през тях. Те ни служат вярно, но за съжаление все повече е трудна тяхната поддръжка. Защото при арфата има много сложен механизъм, който за съжаление устарява и трябва да се смени. Ние имаме две руски арфи, които са стари, и един инструмент, който закупихме преди 15 години американски. Но сега имаме една така мечта да закупим нов инструмент за училището. И по този повод, по инициатива на родители и на деца, се направи една кампания, за която да събереме средства и да закупим един инструмент, за да могат нашите деца да бъдат конкурентно способни и да свират на инструменти, на които свират по цял свят децата. Колко би струвал един такъв инструмент? Ами, диапазона е много голям, разбира се, но да кажем средно около 20 000 евро. От 20 000 евро? Да. Не, това е нашата цел, да видим дали ще успеем да осъществиме информация за тази наша инициатива. Има на novaarfa.info, който има желание да може да посети... Може да ви помогне. Да, може да ни помогне и да посети тази страница, да види с какво се занимаваме, какви са успехите на децата. Това ли е най-големият проблем в вашата работа в момента? Хубавите инструменти, на които децата би трябвало да се обучават? Ами да, и разбира се това, че нямат собствени инструменти. Това е доста голяма болка, но мисля, че през годините сме доказали, че макар и не със собствени инструменти, българската арфова школа върви напред и все по-напред. Пожелаваме ви успех. Благодаря. Пожелаваме успех да съберете и тези средства. Пожелаваме успех на вашите възпитаници да продължават да ви носят награди. Благодаря. И да имат това удовлетворение. Благодаря. Гласувайте за вашите фаворити на сайта на БНТ в страницата на Вечната музика. Побързайте, защото имате възможност само до 15 ноември. Номинации за месец октомври в категория Класика. Европейски музикален фестивал. Концертът Кино и класика с оркестъра на Класик FM Радио с диригент Максим Ешкенази, Мила Георгиева Цигулка и Георги Черкин Пиано, мултимедия Иван Юруков. Концерт 180 години Пьотър Илич Чайковски на Националния филхармоничен хор с диригент Славил Димитров. Концерт на Академичния симфоничен оркестър на Националната музикална академия професор Панчо Владигеров. Номинации за месец октомври в категория джаз. Срещи с Деди Йожи на тромбониста Вили Стоянов и с участието на Мишо Йосифов, Димитър Льолев и Милен Кокошаров. Концерт на JP3, Живко Петров пиано, Димитър Карамфилов контрабас, Димитър Семов ударни и новият им албум Change the Way. Приказки за джаза, Ragtime и Swing с участието на Велека Цанкова и Джорджия Павлова вокал, Михаил Йосифов тромпет, Ангел Заберски пиано, Борис Таслев бас, Борислав Петров барабани, режисьор Васил Керкеланов.
Здравейте, господин Илиевски. Много се радвам, че приехте нашата покана. Изключително много благодаря за поканата. Във времето, което сте в България, все пак да гостувате в нашето предаване. Отдавна с интерес следя вашето предаване, затова с голямо удоволствие наистина сега съм тук да си поговорим. Благодаря ви. Музикална фамилия, музикално семейство. Израснахте в музикално семейство. Баба ви, дядо ви, татко, всичките хора около вас, естествено е да започнете с пиано, тъй като все пак вашата баба беше една от най-добрите преподаватели по пиано. Как така се случи, че тръгнахте да се занимавате и с дирижиране? Как посегнахте към палката? Какво ви провокира да го направите? Ако трябва да съм съвсем честен, това беше по внушение, ако мога така да го кажа, на баща ми, който когато на 12-13 годишна възраст започнах да получавам критики като пианист, че не свира на роял на пиано, ами че свира се едно на оркестър, че много така оркестрално звучи моето свиране като пианист, той каза: о, прекрасно, значи просто да опитаме да те насочиме към дирижирането. За мен това отначало беше малко странно, защото моята първа любов е пианото и наистина много исках да се така, да продължа да се занимавам и с пианото, което слава Богу правя и до ден днешен. Но дирижирането всъщност започнах да уча на 14 годишна възраст, благодарение на това, че баща ми и майка ми ми дадаха тази възможност, заминавайки за чужбина в Словакия, където имах възможността да уча при майстор Зденек Билек. Той беше последният ученик на Вацлав Талих, така че някакси генерационно големи натрупвания се получиха. Идеята от 14 годишна възраст да започна да се занимавам с това нещо, наистина е така едно голямо щастие, за което много-много благодаря на баща ми, защото в днешно време много рядко ми се струва да се замисля, случва да се замисля на къде, как, така. Просто като видя партитурата, даже когато е много сложна фактурата, нямам мисли технически към ръцете си. Сигурен съм, че ако бях започнал по-късно, все пак по-дълго време щеше да трае обхващането на тази техническа част. Това е вече още по-сложната тема, защото баща ми като композитор, разбира се, смяташе, че на 14 годишна възраст вече пък с композиция да се занимава човек е наистина така още рано. Учейки дирижиране, имах задължителна композиция всъщност в Братислава и буквално от първия час много ме така заинтригува това нещо и усетих, че всъщност това е моето призвание. Ако мога така да го кажа. За мен композицията не е професия, тя е просто нещо, което човек го събужда нощем. Нещо, заради което човек, така, мислите му върват, когато е сам със себе си. И това е наистина много, много, много интересен факт, защото не може да се отърве от него. Когато кандидатствах 4 години по-късно всъщност в Виенския университет за музика и сценични изкуства, тогава реших, че ще кандидатствам като композитор и диригент. Обикновено в Виенският университет композиция, пък и дирижиране кандидатстват малко по-възрастни вече колеги. Значи към 23-4, аз съм бил на ненавършени 18. Може би някакъв все пак късмет или шарма имал в моята така младежка музика. Произведението на баща ми Нюанси, които изпълнихме, пасна много добре, особено като фактура и инструментация. Просто той е в един малко по-еклектичен стил, доста рядък за съвременната българска музика. Какво е особеното в него? Това, че свързва наистина различни елементи, много добре го е нарекал Нюанси, които на пръв поглед нямат нищо общо. Това прави обаче и Поленк, който също изпълнихме тази вечер.
Пък и двамата композитори са доживяли до 64 годишна възраст. Имаше просто някакви особени връзки. И наистина много благодаря на колегите от Симфоничния оркестър на радиото, защото с особено внимание подходиха към това произведение. Върху какво работите сега? В момента като композитор щастлив съм, първо нека така да кажа, с малко по-голям завой. Общо взето от 15 години насам нямам нито един тъй наречен сух период. Имам големият късмет като композитор да имам непрекъснато поръчки или така държавни дори възлагания за написване на произведения. И в момента работя по един много голям песенен цикъл за солист, сопрано, кларинет и обой. Трябва да е 40 минути, за който получих голям грант от словашката държава, за да мога да го композирам още по време на коронавируса. Да. И също така два струнни квартета, също по поръчка, също по този начин всъщност финансирани. И интересното в песенния цикъл е, че това ще бъде за втора година подред, защото миналата година също написах един такъв. Той беше за ансамбъл. Беше изпълнен от ансамбъл Квасарс, един от водещите всъщност ансамбли за съвременна музика в Европа. А сега всъщност обоят ще бъде изпълнен от първия обоист на Штутгартската опера, а кларинет и те, защото те ще сменят и обоиста ще сменя с английски рок и кларинетиста с бас кларинет и ес кларинет, е първия кларинетист на Словашката филхармония. Вие сте музикален ръководител на един от най-престижните оркестри в момента в Европа. Аз съм диригент на Симфоничният оркестър на Словашкото радио. Като работя в един екип, четирима диригента, ние наистина работиме по един екипен начин. През този сезон факт е, че доста голяма част от работата имах щастието да бъде разпределена за мен. Това е оркестърът, който аз дори с очудване разбрах, когато подписах договор и започнах да работя с тях. Оркестър, който реализира най-много записи годишно в последните 20 години в Европа. Така че това са музиканти, които са изключително опитни, свикнали да записват. Как ви приеха? Трябва да призная, че така от първия момент много добре тръгна нашата съвместна работа. Може би и заради наистина тежките времена, в които се намираме, през които успяхме, обаче някакси да преминем заедно доста успешно, без никакви напрежения. Вероятно са оценили вашите качества. Благодаря ви за този комплимент, но по някой път, когато диригента застане пред оркестъра, това да се разбира с него не е само въпрос на качества. Надявам се, че всеки колега, който има така щастието да работи с такива оркестри, каквито са и Софийска филхармония или оркестъра на Българското национално радио, както и други в България, той е достатъчно професионално подготвен. Оттам нагоре обаче има неща, за които много трудно се говори, които са просто наистина, както в човешките взаимоотношения, може би въпрос на така пословичната химия или так флуидум, нещо такова. И с този оркестър наистина от първия момент нещата бяха точно както трябва да са, нека така да го кажа. Като имаше моменти, аз все пак имам доста амбициозни цели с тях. Искам наистина този оркестър да засвири на най-високото възможно ниво, което можем да постигнем. Така че имаше много работни моменти, през които с най-добро чувство го казвам, като диригент се налагаше да искам много от колегите, но мисля, че успях на време да се усета кога пък трябва да оставя оркестъра да свири, наистина, както се казва по време на репетициите. И наистина резултатите се получават много добре. И записите, и концертните резултати. Надявам се това да продължи и в следващите години. Какво ви очаква в следващите месеци? На 17 декември изключително много се надявам да мога отново да се срещна с софийската публика. Имам покана от Найден Тодоров да дирижирам рождения ден, както се казва, на Бетовен, с една много интересна програма и с прекрасния Джоро Черкин като солист. С него винаги с голямо удоволствие се срещам. Включил съм в програмата и увертюрата на Бетовен имен ден. Тя е много рядко свирена, защото всъщност тя може да бъде изпълнена само на тази дата, когато той е роден. Защото на тази дата всъщност името Людвиг също има и имен ден. Обикновено в миналите векове, както и, например, моят дядо е бил кръстен на името, на което е бил роден. Точно така. Да. И по този начин мисля, че ще направим един истински празник за Бетовен, надявам се. По-късно ми предстоят концерти в Австрия с моят друг оркестър, чийто генерален музикален директор вече близо 25 години съм, Симфонията дел Арте.
Традиционно ние имаме концертен цикъл в Австрия, който обхваща различни типове концерти. През януари ние обикновено свириме новогодишни концерти с типичната австрийска музика на Штраус, Ланер. Какъв състав е този оркестър? Оркестър Симфонията дел Арте свири от барокова музика, когато аз ръководя от чембалото, свиряйки с тях, до средно голями симфонични програми от максимално тип Брамс. В този оркестър членуват колеги от 11 различни държави, така че срещата винаги за нашите концерти е вече след толкова много години изключително като между близки приятели. Особено сега в тези пандемични времена наблягаме много на сакралната и бароковата музика. При 2 седмици имахме прекрасен концерт в един австрийски замък. Изпълнихме перголези Стабат Матер и други солови кантати на Вивалди. Беше голямо удоволствие, че въобще имахме възможността да го направим пред публика. Пожелавам ви всичко, което мислите да реализирате, да се случи. Да имате успеха, да, много ви благодаря, да имате възможността въпреки тази пандемична обстановка в целия свят. Това е едно прекрасно пожелание. Мисля, че всеки музикант в момента мечтае за това. Благодаря ви, че бяхте наш гост. И аз много ви благодаря за поканата. Успех. Благодаря. Какво любопитно от страниците на историята на музиката ни е приготвила Калина Байрактарова, ще разберете сега. Жан-Батист Люли е френски композитор от италиански произход, от епохата на барок. Той е забележителен цигулар, клавесинист, диригент, творцов композитор на Луи 14, Кралят Слънце. Той е основоположник на френската лирична опера. Роден е в семейство на беден италиански мелничар през 1632 година във Флоренция. На 10 години остава кръгъл сирак. Проявява артистични данни и понякога участва в панерджийски театри, като танцор, за да се прехранва. Там се научава да свири на цигулка и китара. Случайно пребиваваш френски благородник забелязва даровитото 12-годишно момче в една кръчма и в 1644 година го завежда в замъка си в Париж, за да забавлява семейството му. Франция става втора родина за Люли. Веднага биват забелязани неговите блестящи музикални способности. Той постига големи успехи като цигулар и бива включен в придворния оркестър – ансамбъл на 24-те кралски цигулки. Тук той се проявява не само като превъзходен цигулар, но и като диригент, балетмайстор и накрая като композитор на балетна и оперна музика. Постепенно Люли става любимец на Луи 14. Той му дава благородническа титла Творцов капелмайстор. Поема ръководството на кралската ловджийска музика и църковния хор. Провъзгласен е за директор на придворния балет и опера. Успява да се издейства за цял живот неговите опери да бъдат поставени в кралски оперен театър, наречен Кралска музикална академия, днешната Гранд Опера. Само той има права да открива музикални школи, където поиска. Да печата партитури и либрета. Целият музикален живот на Франция е в неговите ръце. Той получава големи възнаграждения, става много богат и след смъртта си оставя голямо наследство. В
Все повече расте неговият авторитет в кралския двор и от 1662 година той става учител по музика на кралското семейство. Жан-Батист Люли оказва огромно влияние не само в Версай, Париж, но и в цяла Франция. Забележително е приятелството между Люли и създателя на френската комедия, гениалния Жан-Батист Молиер, който включва своите пиеси, смях, балет, танц и пеене. Така Люли създава танцова и вокална музика. Отличен актьор и танцор, той често участва в спектаклите. Люли оказва огромно влияние за по-нататъчното развитие на френската опера. Той е не само неин създател, но и възпитава голям брой ученици, които да следват стила му. Написал е около 20 опери – Психея, Артемида, Алцеста и други. Освен това е сътворил 20 балета, множество църковни творби. Люли е основател на френската цигулкова и диригентска школа. Като диригент, Люли пръв въвежда диригентската палка, която представлява тежък жезъл, бастун, с който се удря по пода и тактува. Люли е много емоционален, когато дирижира и при едно изпълнение на Тедеум пред краля по време на концерт, той тежко наранява един от пръстите си на крака. Раната не заздравява. Люли умира от гангрена на 22 март 1678 на 55 годишна възраст в Париж. Френската опера няма равна на себе си в света по времето на Жан-Батист Люли. Последните минути са отделени за джаз. Аз съм Марио Николов, а вие бяхте с Вечната музика. До следващата събота! No one to talk with, all by myself. No one to walk with, but I am happy on the shelf. And misbehaving, saving all my love for you. Know for certain the one I love. I'm through with flirting and I'm thinking of you and misbehaving, saving.